Протеинова закуска с аквасеор, мака енергия, шоколад и лайтънъп. Необходими продукти. 1 кг обезмаслена извара. 10 мл мака енергия, шоколад. 2 мерителни лъжички лайтънъп. Финосмлени овесени ядки на вкус. Крънч, чия, семена, плодове на вкус. Боровинки и ягоди за украса. Начин на приготвяне. Разбийте обезмаслената извара. Добавете мака енергия, шоколад и след това лайтънъп. Разбийте, докато всичко се смеси напълно. Накрая добавете финосмлените овесени ядки, крънч, чия, семена и плодове. Рецептата е за 3-4 порции. Да ви е сладко. Продуктите за рецептата можете да намерите на сайта ми biovitalex.com.